Добре дошли на апдейт партито на 99. Днес този път сме само с колега 3. На апдейт партито, както казахме, че ще играем. Намерих кол и ще видим какво ще ни дадат създателите на играта. На мен целта Така. е просто да взимам някакви готини неща. Аз дори няма просто да се грижа за огъня. Аз ще просто да се грижа за огъня. Хора, чакаме. Създателя каза, че чакаме още малко хора и почват да раздават. Гори подадоха. Пак е добре. Така. Че към печеля го направихме. А хора, създателя на играта ни приветства. Какво каза той? Каквото с черня, бе. Дед викал маха, хай. Той казва, че за тази седмица ще правим нещо. Казва, че ще спавне много рядки айтеми и админ неща. И накрая ще дадат 20 диаманта. Така казах. Да видим какво ще дадат. О, не, нашия служи диска топка. Сега ще ни дадат гориво, скрап, такива работи. Така казах. Даваха такива гигантски пирони. Леле, колко има да крафтим. То пък ни трябва дърво. Таман казах, че ми трябва дърво и дадоха дърво. Ще направим скенера за елф и всичко ще направим. Хайде! Просто сега ще спамим неща. Първо под всичко правим. Нямаме медальони. Байфуел. Бустпад. Всичко правим. Той казва, че ще имаме хубава почивка. Тези седмици. Така. Лайдинг родове. Факели. Колега 2 някъде очите, бе. Къде си кой е колега 2? Колега. Ето това, бе. Да е колега 3. Обърках се. Абе ти защо трябваше да се фащаш всичките ми трапове, бе? Скарах се къла. Лейзър Кенън, благодаря. Защо са го написали на Лейзър Кенън на Alien Shotgun? Те искат да знаят дали е балансирано или не. Не разбрах. Нещо не разбрах какво искат, ама... Сега ще спамят фарм плодове. Спри! Този Alien Shotgun действа по няколко пъти. Ще ми гръмнат ушите! Между другото, нашия каза, че може един хак.
За безкрайна храна. Хора, вижте един трик за безплатна храна. Изглеждате всичко. Ето сега тук има празнични. Вземам го, поставям го, има ново. Мега култисти! Не. Ама ние няма достатъчно оръжие за това мега култиста, бе. Ох, крашпа! Да бягаме! Чайте, бе, нашите, не го стреляйте! Абе, той е лейзър Кенън, какъв е, бе? Нов админ айтем има. Нов админ нещо. Хайде да видим. Пробвай да създаде този айтем последната седмица. Давай го! Вика, че са работили по-добре от обикновено на този път. Хора. Какво е това, бе? Шейни. Админ Шейна, сериозно ли, бе, брат? И какво правите са... Админ Шейна? Ехо, админ Шейна? Как ще е бавно, бе, пич? Много си е бърза даже. Вика, че е бавно създателя. Защо не мога да се движа, бе? I can't move. Защо не мога да се движа? Стъкнах. Помощ, стъкнах. Не мога да се движа. Хора, скрит. Създателя каза, че в лобито ще има подаръци. Аз така разбрах. Абе, защо пак не мога да мърдам, бе, човек? Много е досадно. Ама аз съм гличнал, хора. Аз съм гличнал и не мога да мърдам. Ето, вижте. Вижте, хора, аз не мога да мръдна. Играта не ми дава, хора. Защо? Какво е проблема? Не мога да разбера. Нищо мога да взимам неща. Мога да взимам. Той е лейзър Кен, убива вулците. Аз не мога да мръдна. Хора, аз буквално не мога да мръдна. Хора, това, той е лейзър Кен, убива вулците. Аз съм стъкнал и ми трябва помощ. Не, аз съм стъкнал. Не мога да мърдам. Такъв беше проблема и преди, ама сега... хора... Аз съм просто стъкнал и не мога да мръдна. Вижте, аз не мога да мръдна, хора. На вас случайва ли се така? Аз не мога да мръдна. Ето, хора, аз не мога да мръдна. Сега ще дадат драконови честове. Аз сега не мога да ги взема. Защото аз не мога да мръдна. Ето, хора, аз не мога да мръдна. Аз съм убих и още съм така. Какво? Два драконови честове.
Ето хора, вижте, аз съм с... Отлично. Ето, разпалнаме, ама още не мога да мръдна. Даде ми някаква броня. Абе, колега 3, аз ще се убия, пък ти ми вземи трупа далече, защото аз съм стъкнал на едно място. Разбра ли? Ела. Самоубийца първото. Самоубивам се, ама не мога. Ето хора, вижте, аз съм стъкнал. Да, някаква ножка. Даде ми някаква ножка имам. Това ножка, бе, брат. Еми... Вижте хора, брат, аз съм стъкнал. Играта просто... Еми хора... Стъкнах, върнах се в лобито и сега не ме пуска. Можете да видите. Ето сега гледайте. Ето. Не ме пуска. Хора. Ако искате вие бъдете на апдейта, аз няма да мога. Айде, чао!